Ако има нещо, което много ме мъчи, то е моето недоволство, защо ми отнима живота, когато най-интересното е днес в нашия живот. Твори за нов живот. Всеки ден, всеки момент ражда за нещо ново. Аз, ето, наближава се повече и повече да си отида от този свят. Ето, с той нещо не мога да се примиря. Така с отворени очи ще отида. Смърт проблема ли е? Неизбежност е. Нашето човешко отношение към смъртта натласка към примирение. А примирението е понижение. Човека, на когото природата е дала толкова много начини да я опознава, да прониква в нея. Трябва ли той да се примири, след като е взел тия богатства от природата, изведнъж да и ги върне и да каже само едно с Богом? Защо дава на човека ум? Защо му дава жажда за знания? Защо му дава това голямо любопитство да проникне в мирозданието, ето космоса? Вече и към звездите отиваме. А след нашата смърт, кой ги знае нашите поколения къде ще отидат? Все повече се разширява, повече и повече света. Като сме малки, света е нашия дом и челетта, и нашата къща, и около нас каквото е. След това ставаме юноши. Имало нещо повече, хайде. Хвърлят се. След това ставаме мъдри. Мислим, пишем. И след това ставаме тъжни. А има ли смисъл да бъдем тъжни? Какво ще спечелим от това? Решаваме. Ще бъдем оптимисти. И ето ти днес нашия живот научи да бъдем наистина оптимисти. Малко ли е това? От миналото взимаме ние само това, което е съществено, което е коренът на нашия дух, на равновесието, което ще напази да не бъдем духани от случайни ветрове. Аз мисля, че го имам от детинство още, защото израснах в Добруджа. Моят оптимизъм е оттам. Добруджа и в най-тежките моменти на живота си, и робството, и под турско робство, и под румънско робство, никога не е била отчаяна. Моята равносметка е, че аз благодаря на страданията, които живота ми даде. Благодаря на грешките, които съм правила. От страданията закалих волята си. От грешките се научих как да не ги правя. От всичко човек трябва да се учи. Но ако можех да се родя втори път, аз същата бих оставила страданията си, но бих заличила грешките. Не беше достатъчно весел нашия разговор. Веселото го чакам от вас, милички. Трябва ви да ме развеселите. Колкото
снимки са ми правили цял живот. Не знам дали някой ми ги е давал да ги видя поне. После тук прочитала някой вестник, погледна, това съм аз. Кога? Аз вече бях решила даже да не се фотографирам, съм пълна с бръчки. Какво да правиш? Съдба. Няма да избягаш от съдбата си. Да знаете колко неща ми са необходими, пък ги нямам. Първото нещо е нямам време. Колкото скучаем е миналото, толкова нямаме време за скучание сега. Щях да се отърва от всичко. Щях да ходя по разходки и щях да се наспя, защото нямам време да се наспя. Такова е нашето време, блудно време. Сега какво ще прави? Има ли още някой въпрос? И кърпичката ми изчезна. Да. Ами чакайте да махнем очилата. Само не бързайте, много ви моля, защото все едно, че с къмшик ме гоните. Какво ще правите сега? Ами снимки кога ще правят?